Мене какъв срам ме яднах на какво место хубаво е. Да. Имам там сликаво това нещо. Да, и на какво положение. И на какво. И толкова години да никой да не преземе нищо. Да, ще затворите ви. Ти си вика много набоднало, това е мокра, така малко. Сянка има касника. Да стоим от тази страна. Освен него, колко още са отдолу на Любата за селото? Горе са... Любата са били рано? Много рано. Тук са некъде около 10 часа. И след това към 2 часа са в Босилеград. Ето казваш маскирани като български войници карат сръбски пленници. Да. Но това е сцена, която се разиграва до тук някъде. Тук вече крадат конете, пехотата става кавалерия и отиват много така подготвени в Босилеград. Към 2 часа са в Босилеград на воденици. Те не са имали коне? Част от тях имат. Около 40 човека ги води Александър Пипера, те са кавалерията. Те са, предполагам, били тия авангардните части. По-напред, които се движат. А иначе след това върви масовката и Стойо Янъчков Попов си излиза от къщата. Ги поглежда и решава, че това са български войници, карат сръбски пленници. Един от конниците го пита: ти кой си? Той казва: аз съм учителя тук. И той го провожда в Савцето. Кога български и сръбски президент дойде? Сега, само те. Сашо, не те виждам тебе.